Добър вечер, мили приятели на Viva San! Тази вечер ще отделим време на една от най-важните, ако въобще могат да бъдат степенувани, ендокринни органи в нашето тяло, а именно щитовидната жлеза. Всички, предполагам, добре знаете къде се намира тя. Това е един от най-големите ни ендокринни органи. Тя е една жлезичка с петеродовидна форма, която се разполага в долната част на шията. Всъщност, ако сложите ръката си точно над стерналната ямка, тази дупчица тук, която виждате между ключиците, ако сложите ръката си тук, ще попаднете точно на щитовидната жлеза. Тя се намира малко по-нагоре от стерналната ямка и точно под щитовидният хрущял. Щитовидният хрущял при израстването на момчетата под въздействието на мъжките полови хормони заема една такава по-специфична форма с по-остър ъгъл и затова при младежите и при мъжете обичайно щитовидният хрущял, ето тази част, е изпъкнала и ние я наричаме Адамова ябълка. Точно под тази изпъкналост на щитовидния хрущял, а при жените, при някои жени също е изпъкнала, да, но при жените може да се опипа като едно мъничко задебеление, като топченце. Под него, както виждате, е разположена щитовидната жлеза и тя, подобно на щитовидния хрущял, носи същото име, както виждате. Щитовидния хрущял заради това, че формата му е като щит, а жлезата, защото се намира в непосредствена близост до него. Виждате, че тя е наистина като една разперена пеперуда. При някои хора, тук има един проблък, който свързва двата дяла, десният и левият, от този проблък нагоре понякога се формира един допълнителен израстък, при голяма част от хората го има, разположен нагоре, понякога нагоре и надолу, но това са вариации на анатомичната норма. Така, запомнихте къде се намира нашата щитовидна жлеза. Сега, какво произвежда щитовидната жлеза? Защо е толкова важна за нас? Ами, щитовидната жлеза произвежда три основни хормона. Това са тироксин, който ще видите в лабораторните изследвания, отбелязан като Т4. Триодтиронин, отбелязва се като Т3. И още един калцитонин, за който днес няма да става дума, но калцитонинът има голямо значение за нашата костна плътност. И разбира се, не мога да не спомена, макар и бегло, че зад самата щитовидна жлеза се намират, виждате ги тук, може би малко е бледо, четирите около паращитовидни жлези. Това са тези четири жълти топченца, овални, които виждате тук. Те са с големина не повече от оризово зърно, изключително са мънички, но играят изключително важна роля, огромна роля за обмяната на калция и фосфора в нашия организъм. Но сега ще си говорим за щитовидната жлеза. Така, щитовидната жлеза, която произвежда тези три хормона, тироксин, триодтиронин и калцитонин, се намира под непрекъснато влияние и въздействие на хипофизата. Ето я хипофизата, тук схематично представена. След малко на още една рисунка ще видите горе-долу къде в мозъка ни се намира хипофизата. Тя е разположена на едно специално място, отделено и е специално така удобно за нея кресло, така нареченото турско седло. Това е едно образование, костно образование в мозъка, където се помещава хипофизната жлеза. Тя е разделена на два дяла, преден и заден дял, и именно хормоните, които се секретират от предния дял на хипофизната жлеза, контролират реално всички останали жлези с вътрешна секреция. Това са така наречените тропни хормони. Тропни, защото оказват въздействие върху другите жлезички. И нашата приятелка, щитовидната жлеза, се контролира от хипофизата, жлезата диригент, чрез така наречения тиреотропен хормон или тиреостимулиращ хормон.
Бележим го като TSH. Виждали сте в лабораторните изследвания именно това съкращение TSH тирил, стимулиращ или тиреотропен хормон. Така, от своя страна, хипофизата, която се явява, както се разбрахме вече, жлеза диригент, се контролира от хипоталамуса. Ето това е хипоталамуса. Тази част от нашата централна нервна система освобождава едни, в случая, когато говорим за тази връзка, освобождава тиреотропин релизинг хормон, който напомня на хипофизната жлеза да секретира тиреостимулиращ хормон и по този начин да подтикне щитовидната жлеза да си свърши функцията, именно да освободи в кръвта тези хормони, за които се говорим. Защо са толкова важни тези хормони? За какво отговарят те? Ами, хормоните, двата основни хормона на щитовидната жлеза, Т3 и Т4, отговарят за сърдечния ритъм, отговарят за дишането, отговарят за централната и периферна нервна система, имат отношение към телесното ни тегло, към мускулната ни сила, към телесната ни температура, към холестеролните нива и още много, много, много други. След малко, като изброим симптомите на хипер и на хипофункция на щитовидната жлеза, ще видите, че реално тази жлеза касае на практика всички наши жизнени процеси. И нейният дисбаланс, нейната неправилна функция не може да остане незабелязан. Не може да имате хипертироидизъм или хипотироидизъм и дълго време да не отидете на лекар, защото веднага нещо в вашето самочувствие, в вашите усещания ще ви напомни, че има нещо наредно. Така, какво се случва с тези два хормона Т3 и Т4? За кратко ще ги наричам така. Т4 или тироксина е всъщност, се явява всъщност неактивната форма на хормона. И той, както виждате, и Т3 и Т4, тези жълтите топченца тук, които се постъпват в кръвообращението и се разнасят по цялото тяло. Но Т4 в черния дроб, основно в черния дроб, се преобразува в Т3. Тоест, в черния дроб нашият хормон трябва да бъде активиран до активната му форма Т3 или 3H4. Може би ще сметнете, че това са подробности, но аз държа да знаете за това, за тази връзка на черния дроб с тироидната обмяна, защото веднага се сещате, че за да имаме добра функция на черния дроб, вероятно трябва да имаме и здрав черен дроб. Нали? Нашата огромна, изключително важна лаборатория, черния ни дроб, превръща неактивната форма на щитовидния хормон в активна. В 60% от случаите това става именно в черния дроб. В 20% превръщането се извършва и в червата, в чревната лигавица, и още 20% такова превръщане на Т4 в Т3 може да се случи и в други тъкани. Но основно, както виждате, това е става в черния дроб. Така. И тъй като виждате тук една затворена верига, веднага се досещате, учили сте го и по биология, в курса, където се изучава човешка анатомия, че нашето тяло е една перфектна саморегулираща се машина. И как става това? Как става регулацията на отделяне на хормоните на щитовидната жлеза? Тези циркулиращи в кръвта Т3 и Т4 се разнасят навсякъде из тялото, включително достигат и до хипофизата. И когато хипофизата получи информация, че в кръвта ни има достатъчно щитовидни хормони, естествено тя произвежда по-малко ТСХ и съответно по-малко се стимулира щитовидната жлеза. Обратно, ако в кръвта няма достатъчно циркулиращи Т3 и Т4, хипофизната жлеза се информира, че трябва да стимулира по-добре щитовидната, тя произвежда повече ТСХ, така че щитовидната жлеза да бъде по-силно стимулирана и съответно да произведе повече Т3 и Т4. Тоест, виждате една отрицателна обратна връзка. И какво друго можем да кажем тук, за да го разберете по-лесно, че всъщност ТСХ, стимулиращия щитовидната жлеза хормон, и
щитовидните хормони, Т4 и Т3, всъщност са винаги реципрочни. Тоест, когато ТСХ се покачва, щитовидните хормони би трябвало да се понижават и обратно. Когато ТСХ се намалява, тогава щитовидните хормони се увеличават. Затова, когато следим функцията на щитовидната жлеза, ние и ендокринолозите често пъти наблюдаваме само ТСХ. Но аз бих казала, както виждате тази сложна обратна връзка, след малко ще видите тук играят роля и рецептори, и други микроелементи. Този показател ТСХ по-скоро не би трябвало да бъде достатъчен, за да се следи за функцията на щитовидната жлеза сам по себе си. Така, сега този слайд е само, виждам, че тук има колеги. Аз съм се погрижила и за тях. Намерих една информация, която за мен поне беше нова. От едно медицинско списание, публикация от 2014 година, октомври 2014 година. Изследване на японски учени, професор Такаши Йошимура и доктор Кейсуке Икегами. Извинете ме, ако не е правилно произношението. Така, тези двама японски учени са установили една нова функция на ТСХ. Каква е тя? Първо, отдавна е известно, че ТСХ се секретира не само от предния дял на хипофизата, но и от дръжката на хипофизата, от ствола, така наречения pars tuberalis. Това е pars tuberalis, това е pars distalis, предната част на хипофизата. Значи ТСХ се произвежда от тези две части на хипофизната жлеза. Оказва се, че секунда само, функцията на ТСХ, който се секретира от pars tuberalis, от тази дръжчица на хипофизната жлеза, въздейства върху хипоталамуса, като така наречения spring calling хормон. Тоест, знаете, че през различните сезони нуждата от щитовидни хормони е различна. През зимата имаме нужда от малко по-голямо количество щитовидни хормони, отколкото през пролетта. И всъщност именно този ТСХ, който се секретира от pars tuberalis, е нещо като пролетният звънец за хипоталамуса, за да произведе той тиреотропин релизинг хормон, от тук ТСХ и съответно да се стимулира щитовидната жлеза. Тази функция доскоро не е била известна и това мисля, че е интересно предимно за колегите и хора, които малко по-задълбочено се интересуват. Също така, този ТСХ, който се секретира от pars tuberalis, не се контролира от тиреотропин релизинг хормона. Както виждате, няма връзка към него. Той само трябва да стимулира хипоталамуса да произведе съответно такъв хормон. Ето виждате тук връзката. Но от своя страна този хормон, който се отделя тук от тази част ТСХ, бива потискан от мелатонина. Това е хормон, който се отделя от нашата епифиза и съответно е в по-голямо количество през зимния сезон, когато тъмната част на денонощието е по-голяма. И така, надявам се това да е било интересно за някои от вас. Така, повече толкова подробни така, анатомични и физиологични данни няма да давам, за да не ви доскочее. Да видим сега кои са нещата, кои са факторите, които оказват влияние върху щитовидната функция. Казахме, от тук се образува Т3. Този Т3 трябва да бъде стимулиран, да бъде превърнат съответно в Т3. Оттам трябва да имаме въздействие на този хормон върху самата клетка. Оказва се, че има различни нутриенти, различни микроелементи и витамини, които могат да подкрепят продуцирането на този хормон, на Т3 и на Т4 съответно.
както и тяхното превръщане, както и въздействието върху клетката. Тези нутриенти, забележете, са не само йод, който, разбира се, винаги слагаме на първо място, но за здравата ни щитовидна жлеза, виждате на този слайд, са необходими йод, желязо, аминокиселината тирозин, елементът цинк, селен, витамините Е, B1, B3, B6, витамин С и витамин D. Какво ще кажете сега? Че не е достатъчно само да приемаме достатъчно количество на йод в храната си, нито само селен, както ендокринолозите изписват на своите пациенти с хипотироидизъм или с Хашимото. Виждате, че за да осъществят тези хормони функцията си и за да имат добра синтеза, са необходими цяла плеяда от витамини и минерали. Тук не е посочен омега-3. Омега-3 е важен също изключително много, за да може щитовидните хормони да си свършат работата в клетка. Така, има някои фактори, които повишават тази конверсия, това превръщане на Т4 в Т3. Какво означава това? Че нашите хормони всъщност стават по-активни. Кои са тези фактори? Ами тези фактори, които трябва да ни подтикнат към действие и към бърз метаболизъм, и вие веднага можете да се сетите за някой от тях. Това са стресът, травмата, диета, която е бедна на калории, възпалението заради цитокините, това са едни възпалителни медиатори, различни токсини, в това число различни токсини, инфекции, възпаление на черни дропи на бъбреците или дисфункция на тези органи и, разбира се, някои медикаменти. Какво означава това? Че ако ние сме изложени много често на стрес, нашите хормони повече ще се превръщат от Т4 в Т3, в активната си форма. Факторите, които потискат продукцията на щитовидни хормони, отново виждате стреса. Стреса влияе както тук на тази връзка на конверсията на Т4-Т3, така и тук на продукцията на Т4. Също така инфекции, травма, радиация. Тук, мили приятели, към радиация може да причислим и излъчванията от тези електромагнитни, различните електромагнитни излъчвания от телевизия, от телефони и така нататък. Забележете флуоридите. Тук трябва особено внимание да се обърне, защото питейната ни вода, слава Богу, вече не се флуорира, което се оказа, че не е сигурно, че подобрява здравето на зъбите. Но флуора е един халогенен елемент, както и брома, както и йода. И йода в нашия организъм бива изместван и от флуоридите, и от бромидите. Затова, особено ако сме предразположени към дисфункция на щитовидна жлеза или вече имаме такъв проблем, трябва по всякакъв начин да избягваме излишния флуор в нашата храна и в водата ни. Обърнете внимание, че голяма част от минералните води, които се предлагат на пазара, са с високо съдържание на флуор. Флуор над 1,5 микрограма на литър вече е висока концентрация. Например, такава висока флуорна концентрация има Девин минерална вода. Девин изворна не, Девин с розов етикет не, но Девинската вода, която е с син етикет, има голямо съдържание на флуор. И трябва да внимавате. Ако изпиете една бутилка, разбира се, нищо няма да ви стане, но ако системно ежедневно пиете вода, в която има по-високо съдържание на флуор, това не е за препоръчване. Също аз бих посъветвала избягване на флуорните пасти за зъби. Така, гледайте етикетите на минералните води. Токсини, в това число пестициди, от които не знам как можем да се отървем, живак, кадми, също имат значение за това да потискат функцията на освобождаване на щитовидни хормони от жлезата и целиакията или глутеновата непоносимост също.
Фактори, които пък повишават конверсията, превръщането на T4 в T3, т.е. активират неактивната форма на хормона, това са селенът и цинкът. И разбира се, още едни хубави витамини, които подобряват чувствителността на клетката към щитовидните хормони. Това са витамин А, тук не е добавен омега-3, добавям го от себе си, защото това е готова картинка, готов слайд, нямаше как да го добавя на самата картинка. Цинкът, забележете, и разбира се физическите упражнения. Тоест тези и тези са нещата, които ние трябва да се стремим да набавяме в храната си и да съзнателно да приемаме такива добавки, такива нутриенти. И в този смисъл, мили приятели, преди да пристъпя към следващия слайд, коя според вас се оказва най-важната добавка за здрава щитовидна жлеза? Хайде, въпрос към публиката. Коя е най-важната добавка на Вивасан за баланс на щитовидна жлеза? Близко сте, но зелен чай. Някой друг има ли предложение? Така, вижте сега. Имаме витамин А, имаме цинк, имаме селен, имаме B2, B3, B6, C, D, йод, желязо. Ама All Day Fit, разбира се, краси, браво! Ето я отличничката печели днес купата. Разбира се, че All Day Fit, приятели, защото наистина и боровинката е важна, и Витал Плюс, и зелен чай, и селенът, но виждате, че за секрецията на щитовидните хормони, за тяхното превръщане в активната им форма, за въздействието върху клетката в крайна сметка, а всички тези звена са важни, за да бъдем здрави, са ни необходими изключително много нутриенти и най-добре е да се приемат заедно. Знаете ли, преди имаше такава практика, даваше се йод под формата на, как се казваше, антиструмин. Оказва се, обаче, че даването само на йод като добавка или само на палиев йодит увеличава риска от автоимунен тиреоидит. Тоест, прави жлезата, прави автоагресия върху жлезата, автоимунно заболяване. И начинът да се спасим от това е като приемаме йода винаги с селен. И така, постоянно излизат нови и нови данни, както виждате тук за превръщането имаме различни витамини, затова е най-добре тези витамини и минерали да бъдат приемани в комплект. В комплект. Така. Тук са ми се разместили при конвертирането малко буквичките, но се надявам, че това не ви пречи. Най-така честите заболявания на щитовидната жлеза, защото заболяванията на щитовидната жлеза са много, може би набързо само ще мина през тях. На слайда са хипо- и хипертиреоидизъм, които ще обсъдим малко по-подробно, но това е и така наречената гуша или оголемяване на щитовидната жлеза. Също автоимунния тиреоидит или тиреоидита на Хашимото, модозната струма, или това е щитовидната жлеза, която има възли от своя страна, тези възли могат да бъдат топли или студени, и разбира се, ракът на щитовидната жлеза. Това са заболяванията, от които страда нашата щитовидна жлеза. Но, разбира се, най-често срещаните това са хипо- и хипертиреоидизма, т.е. повишената секреция и съответно намалената секреция на щитовидната щитовидни хормони. Сега, и от двете, но предимно от хипертиреоидизъм, страдат много-много повече жените. Например, от базедова болест или хипертиреоидизъм, жените страдат 8 пъти по-често, отколкото мъжете. Това е едно от заболяванията, което обича женския пол. При хипертиреоидизъм, в дясната колонка виждате, може да има косопак, изтъкване на очните ябълки, често пъти то почти не се, може да не се приберат до край даже очните ябълки след лечението.
увеличена може да е щитовидната жлеза, но тя може да бъде увеличена и при хипотиреоидизъм. Сърдечният ритъм е участен, има сърцебиене, пациентите го усещат при най-малкото физическо натоварване, изпотяват се лесно и обилно, дланите им винаги са топли и влажни. Почти винаги има загуба на тегло, понякога тя е много интензивна, а в същото време може да има отоци, отоци по крайниците. Ускорен е чревният пасаж и хората забелязват, че си променят туалетните навици, т.е. почват по-често да ходят до туалетна, изпражненията са по-кашави или воднисти. Може да има тремор на дланите, това е един от тестовете, които се правят в ендокринологията, такива, нали, съвсем елементарни, като се сложи лист хартия върху изпънатите напред ръце на пациента. Много ситен тремор, треперене на ръцете се наблюдава. Ногтите са меки, обиват се лесно, а пациентите са раздразнителни, плачливи, може да имат изразена мускулна слабост. Жените споделят, че, например, не могат да си проснат прането, не успяват да се качат до втория етаж, задъхват се, изключително сърцебиене получават, може да спре цикъла или да има нерегулярни менструации и така нататък. Какво се случва, когато пък има недостиг на щитовидни хормони? Тогава косите стават сухи, много чупливи, отново може да има косопад. Много характерен белег е загубата на косми от периферията на веждите. И на мен ми се е случвало няколко пъти в кабинета, докато разговарям за първи път с мой пациент, да попитам имате ли проблем с щитовидната жлеза и те да се изненадат и да кажат, ей, тази докторка явно има такива паранормални способности. Това е доста специфично. Хората с автоимунен тиреоидит и особено с хипофункция губят тази част на вещата си. Така. Между другото, някои от вас, които четат Петър Дунев, знаят какво значение имат веждите. И тук само ще спомена, мили момичета, не си скобете веждите или поне не ги изтънявайте много. Дунев казва, загубиш ли веждите, края е близко. Така, те показват нашата сила. Лицето при хипотиреоидизъм може да бъде пълно, тип puffy face, както се казва на английски. И това е от отока. Особено характерен е отока около очите. Такъв плътен отток, който не изчезва в края на деня, нали, не е само сутрин. Щитовидната жлеза може да бъде увеличена, може и да не е увеличена. Тук обратно сърдечният ритъм е забавен и като цяло хората са по-забавени, по-мудни, по-депресивни. Наддават на тегло, това наддаване на тегло е умерено или ако се стараят да спазват някакъв режим и да отслабват, не им се получава трудно. Започват да губят тегло, не отслабват при диети, защото метаболизмът им е забавен. Те страдат от запек, могат да имат цепене на ногтите, казахме вече този нервничеви стават, и имат доста такива неврологични разстройства, повече депресивен характер, уморени са, вяли са, не им се става, спи им се постоянно, пълнота започва да им изневерява. И разбира се, тези хора имат много ниска оплодителна способност. Затова, когато една двойка с безплодие отиде да се изследва, да се лекува, винаги задължително се проверява ТСК, а най-добре и Т3 и Т4. И ако млада жена с автоимунен тиреоидит, например на Хашимото, има желание да забременее, непременно ендокринолозите и гинеколозите следят ТСК хормона да бъде под 2,5. Да бъде с по-ниски стойности, което означава, че по-добре ще се стимулира щитовидната жлеза. И съответно тогава може да настъпи бременност. При високи нива на ТСК, съответно стимулацията на щитовидната жлеза е малка и не може да се случи бременността. Ето още веднъж тук симптомите по-подробно, но тъй като доста напредваме във времето, няма да ги изброявам отново. Аз мисля, че достатъчно ги споменахме. И разбира се, на първо място съм сложила най-важната добавка. Защото, знаете, храната ни е изключително бедна на нутриенти, на витамини и минерали, а тази упаковка от 100 таблетки ни осигурява всички най-важни, най-ценни витамини и минерали, и то в едно прекрасно съотношение, в едни
оптимални стойности, така че да не получаваме нито хипо, нито хиперфункция. Това е добавка, която може да се взима от цялото семейство и по всяко време, може дори да не се почива от нея, ако водим активен начин на живот. И особено ако се храним нередовно, един-два пъти на ден, с еднотипни храни, това трябва задължително да присъства в нашия рацион. Не само за хората, които имат щитовидни хормони, знаете. Таблетките, помните, са с удължено освобождаване, което ги прави перфектни за нашия натоварен ден. Сутрин или по обед се взима задължително след храна. Така, зеления чай с мента. Защо всички или някакова голяма част от вас, ето Илианчето спомена зеления чай с мента? Да, защото селенът е изключително важен именно за превръщането, видяхте, активирането на Т4 в Т3. И защото селенът е изключително мощен антиоксидант. Напомням ви, че в зеления чай с мента, в таблетките зелен чай с мента, освен органичен селен, и той е от селенови дрожжи, т.е. в най-добрата си биодостъпна форма, освен селен имате бета-каротен, т.е. провитамин А, спомняте си от предишен слайд, той беше важен също, имате витамин Е, също беше важен в щитовидната жлеза. Какво пропускаме? Имате витамин С. И в същото време тези 4 витамина и минерал са едни от най-силните антиоксиданти. Тоест, тези антиоксиданти ще пречат щитовидната ни жлеза в случая да бъде увредена от някакви свободни радикали. От радиация, от мобилните телефони, които непрекъснато присъстват до нас и така нататък. Това антиоксидантно действие, заедно с селена, всъщност е основната причина ние задължително да препоръчваме зеления чай с мента на нашите пациенти и приятели, които имат проблем с щитовидната жлеза. Какъвто и да е проблем, няма значение тук за зеления чай с мента, дали има хипер или хипофункция, винаги е добре да се дава зелен чай. Дали има възли или няма възли. Освен това, епигалокатехин галата, тъй това съединение, намалява доказано рискът от израждане, примерно на някой възел в така. И разбира се, тази добавка подобрява метаболизма, което ще е супер особено за хората, които са в хипофункция, и е един супер концентриран продукт, защото знаете, че по полифенолно съдържание една таблетка зелен чай може да бъде сравнена с цели 3 чаши от напитката. Така че, мили приятели, задължително добавяйте зелен чай с мента на хората, които искат да подобрят, да балансират своята щитовидна жлеза. Към витаминките Олдейфит давайте зелен чай. Дозировката я знаете. Можете и на малко деца да я препоръчвате, до 6 годишна възраст по четвърт таблетка няколко пъти дневно, след 6 годишна възраст по половин таблетка и вече при деца над 14, даже бих казала над 12 годишна възраст и при възрастни 3 пъти по една. Аз често пъти, особено ако има възли, ако е имало тумори в анамнезата, давам даже и по 5 таблетки, които препоръчвам да се смучат между храненията. Виждате, че в тези 3 таблетки препоръчителен дневен прием имате 90% от препоръчителната дневна нужда на витамин С, 250% от препоръката за витамин Е, половината почти за селен и половината за бета-каротен. Само едно сравнение, за да видите тези мощни 4 антиоксиданта, които споменахме в началото. Фито 40. Няма как да забравим за фито 40. Това е незаменим продукт, мили приятели, изобщо за нормализиране на хормоналния фон. Не само когато говорим за женски полови хормони. Особено много се препоръчва при нодозна струма и сега ще видите едно проучване, едно наблюдение на доктор Гусаков, което ще ви покажа от това и разбира се предпазва от тумори, заради прекрасното си съдържание на изославони. Ето го и това наблюдение на доктор Гусаков. Доктор Гусаков
е наблюдавал 30 жени. Всички те са имали възли на щитовидната жлеза. Те са приемали фито 40 в продължение на една година, като дозировката е била 2-3 капсули на ден. Какво се оказва при тези 30 жени? За цялата тази година, при 20 от жените, възлите напълно са изчезнали. Това е 66,7%, 66,6 период. Нали така? При 20 жени напълно са изчезнали възлите. При 7 от жените възлите са намаляли като размер и, разбира се, има и група, винаги има и някои от пациентите, които не се повлияват. Това го виждаме и при лекарствена терапия. Но все пак само 3 жени от наблюдаваните не са се повлияли до края на първата година. Защо съм сложила тази таблица в разбивки по месеци? Защото искам да забележите, че в първите 3 месеца прием на добавката фито 40, възлите са изчезнали само при 3 от жените. Тоест, моята идея е да ви насърча да давате спокойно за по-продължителен прием добавките и да не бързате да очаквате вълшебство и много бързи резултати. Виждате, има три късметлийки, които само от 3 месеца прием са загубили своите възли. Но какво става след още 3 месеца? След половин година прием на фито 40, възлите са изчезнали при още 7 от жените. Още 7 от жените. На 9-я месец още 9 от жените са загубили възлите си и в последния месец са само една година. Тоест, минимум 9 месеца, разбира се, в този така не чак толкова голямо проучване клинично в кавички, но така или иначе, когато е имало 9 месеца прием, виждате, вече 19 от жените, а това са повече от половината, са загубили своите възли. При тези, които са намалели възлите, отново виждате на първите 3 месеца имаме само при една положителен резултат, докато на 9-я месец те стават общо 6. Общо 6 жени на 9-я месец, 4 плюс 2 плюс 1, общо 7, извинете, вече са с намалени възли. И разбира се, без промяна до края на годината остават 3 от жените. Сега, само ще ме извините, но ще запаля осветлението, защото вече започна да се стъмва. Като че ли тази лекция се получи малко по-дълга. Надявам се да не ви доскочае. Ако се уморите или вече така имате други домашни задължения, може да изгледате продължението в някои от следващите дни, но аз ще довърша до край моята лекция, защото мисля, че има още много важни неща, които да си кажем. И опитах се да степенувам продуктите в никакъв случай не по-важно, но да подредя отпред така най-значимите и бих казала тези, които са задължителни да взимаме за здрава щитовидна жлеза. Не мога да пропусна морската ни сол с билки. Заради морската сол, именно заради това, че тук има 55% морска сол, която е от Франция, чиста морска сол, защото знаете, за жалост, нашата, България също произвежда морска сол, но нашето Черноморие вече е изключително замърсено. И аз по-скоро съм притеснена да ползвам от нашата морска сол. Колкото и да обичам България и да искам да стимулирам родното ми производство, някакси здравето на семейството ми е по-важно. Знаете, че това е една прекрасна подправка, с изключително балансиран вкус, органичен източник на йод. За йода специално сме говорили, за морската сол имаме цяла лекция, така че можете да я погледнете, няма да се спирам с подробности тук. Има и други ценни минерали, съдържание на спиролина, което допълнително допринася за нейната
така стойностите като нутриенти. И в същото време има намалено съдържание на натрий, което също е много важно, защото няма да приемате толкова много натрий с нея. А заради подправките, които тя съдържа, този пикантен вкус, така, пикантен не в смисъл на лют, а пикантен като, така, като разнообразие на, на вкусове, създава така, намалява нуждата от, от прием именно на сол. Така че можете да я ползвате, знаете, тя се ръси върху храната след като вече е приготвена. И също така нещо, за което аз много обичам да ползвам морската сол, тъй като съм склонна към ниско кръвно налягане, когато усетя слабост. Много често това става и когато не съм се хранила или не съм пила вода, но когато особено се дължи на ниско кръвно, много обичам чаша топла вода с половин чайна лъжичка морска сол с билки. Този бульон просто веднага освежава и тонизира. Да знаете, ползвайте го. Аз много го препоръчвам при жените, които искат да балансират щитовидната си жлеза като редовен прием. Това може да бъде сутрин или преди обяда, защото може да увеличи апетита ви. Една чаша топличка водичка с половин или една равна чайна лъжичка от морската сол с билки. Защото по този начин вие ще имате редовен прием на, тези нутриенти. На йода, по-специално. И малко припомням за йода, защо е толкова важен. Оказва се, че той е критичен фактор, т.е. от изключително голямо значение. От него зависи здравето на щитовидната жлеза, разбрахме се, след като съдържат йод двата хормона. Тироксин и триод, тиронин. Всъщност, забравих да спомена, но тироксина съдържа 4 атома йод, а триод, тиронин е 3 атома йод. Критичен фактор се явява и за здравето на яйчниците, на гърдите и простатата. Всъщност, при пациенти и пациентки, които имат недостиг на йод в храната, се развива фиброкистозна мастопатия, на гърдите се развиват яйчникови кисти и дори има така наблюдение на медици, на учени, при които приемането на по-високи дози йод всъщност води до излекуване на тези проблеми. Но това ще гледате в лекцията за йода, можете да я отворите. Йодът се използва от всеки, повтарям, всеки хормонален рецептор в тялото. Това е според доктор Джордж Флекас. Виждате, освен това йодът стимулира процеса на детоксикация, изчистване от тежки метали и от халогенни елементи. Защото се разбрахме, че ако имаме халогенни елементи повече в храната си, хлор, например, във водата, те изместват йода и затова трябва да имаме повече йод. И едно на последно място, йода е изключително важен антиоксидант и предизвиква апоптоза, т.е. умирането на раковите клетки. И така, много малко се е получила тази картинка, но топ 10 йодни продукти, защото вие веднага се сещате за орехите. Не, мили приятели, орехите далеч нямат много йод. Нека да изясним това недоразумение за пореден път. Орехите нямат йод. Орехите имат йод. Докато зреят, когато са зелени и вие знаете, усещате този аромат на йод. Процентно съдържанието на озрелите вече орехи, съдържанието на йод в озрелите орехи е наистина много ниско. Много повече имат червените боровинки, забележете. И преди червените боровинки са, разбира се, треската и най-много са водорастите. Всички морски водорасти, особено много келпът или кафявите водорасти. Тук не се вижда колко милиграма на килограм, но това няма значение. Само ще спомена, киселото мляко има добро съдържание на йод, следват картофите, но картофите, имаме предвид, картофите с коричката. Затова, когато можете, когато позволява самия картоф, измивайте добре, накисвайте, измивайте добре и ползвайте с коричката картофите. Това е пуйката. Следват navy beans. Това са някакви бобчета, които не знам точно кои са. Рибата тон, ягодите и яйцата.
Всъщност, доколкото гледах, да, на едно яйце имате 12 микрограма. Значи с 3 яйца си набавяте половината дневна нужда от йод. Половината от йода, за да ми горе-долу, малко по-малко от 3 яйца. Да. И 100 грама боровинки също ви набавят около цялата, приблизително цялата дневна нужда. Следващия продукт, Forever Young. Много често изписвам Forever Young, когато има проблеми с щитовидната жлеза, заради противовъзпалителното му действие. Знаете, тиреоидите на Хашимото всъщност е едно хронично или по-остро възпаление на щитовидната жлеза. Той е от автоимунен характер, което наистина налага особено антиоксиданти да се добавят. Но ето, противовъзпалителното действие може да бъде подпомогнато както от Forever Young, така и отбележете си от Нигенол, от масло от нар и от Vital Plus. Т.е. от всички полиненаситени масни киселини, които ние имаме в VivaSan. Но аз съм сложила тук само Forever Young. Повтарям, всички останали масла, които имаме, могат да се ползват. Помага при особено много при повишена функция на щитовидната жлеза, тогава задължително го даваме в по-висока дозировка 6 капсули на ден. И разбира се, подобрява състоянието на кожата. Това е особено важно за пациентите, които са с хипотиреоидизъм, защото те, видяхте, имат много суха кожа. И не можем да пропуснем етеричните масла. Ето ви една рецепта, любима моя рецепта, която служи за баланс на щитовидната жлеза. Ще изчакам да си я запишете. В 5 мл базово масло трябва да сложите тези няколко етерични масла. Това са маслото лавандула, лимонена маточина по 4 капки от двете и по 3 капки иланг-иланг и тамян. Ако имате хипофункция, ако знаете, че имате хипофункция, високо ПСА, ниски Т3 и Т4, добавете масло от мента. 2 до 3 капки масло от мента. Добавете. Удобно е да направите това в такива малки флакончета, които са с ролка на края, да ги сложите. Така може директно маслото да бъде намазвано на съответната зона. Но ако нямате такова флаконче, взимате старо флаконче от етерични масла или някакво бурканче и съответно виждате по-голяма е концентрацията, защото мажем малка площ. И това е вашата ежедневна грижа. Един-два пъти на ден трябва да бъде намазвана. Ето и други масла, които трябва да имате предвид, освен изброените, това е маслото жасмин. Маслото жасмин е изключително подходящо за щитовидната жлеза. Можете директно всеки ден да слагате по една капка, всяка сутрин, абсолютно всяка сутрин, в продължение на няколко месеца, да слагате масло жасмин в областта на щитовидната жлеза. Това е много любимо за жлезата масло. И тук ви давам и две рецепти за смутите, за тези, които обичат да ползват, които са така определени от своите автори за тироид джус или сок за щитовидната жлеза. В първия случай имате сок от един морков, една глава червено цвекло, половин купичка ананас, два стръка селери, може и един от нашите цели, но и една ябълка. И съответно тук една краставица, 5 стръка селери, 5 моркова, чаша кокосова вода и един лимон. Това са сокове, които можете да си направите като курс от тях, т.е. продължение на 21 дни, да изпивате сутрин вместо закуска или накладно да изпивате по един такъв сок. Авторите смятат, че те подпомагат функцията на щитовидната жлеза. Ето и тук още една картинка с подходящи храни. Това е сьомгата. Разбира се, авторите подчертават дивата сьомга. Това е от сайта на Доктор Екс.
кокосовото масло, предпочитайте кокосово масло за мазане, за готвене. То е много добро, много термостабилно, може дори да се пържи, без да стане вредно. Това е келтът, някои лапки, включително лемоното семе, чията, конопът, пробиотичните храни. Аз не съм сложила Флорамакс в моите лекции, но всъщност съдържанието на пробиотици в червата е много важно, защото виждате, видяхте там също става конверсия на щитовидните хормони. Чиста вода, чиста без хлор, без тежки елементи, без пестициди, богата на фибри храни, много плодове и зеленчуци и разбира се по-малко бульон, тук костен бульон е написано. Ето, още малко препоръчителни храни. Няма да се спирам, ако който го интересува, може да отвори лекцията повторно и да си ги препише по-подробно. Само някои артишоката, авокадото, моркови, целина, чушки, спанак, домати, тиквички, тиква, някои билки като лук и чесън, джинджифил, канела, куркума, мента, розмарин и магданоз. От животинските продукти това са пиле, пуйка, телешко месо, яйца и агнешко месо. От ядките виждате най-вече бразилските ядки. Приятели, бразилските ядки са най-богатите от храните на селен. Само две бразилски ядки на ден ви доставят цялата нужда от селен за деня. Макадамията, лешниците от тези, които са по-познати у нас, нали, по-специфични за нашите географски ширини. Според мен това също е важно да приемаме храни, които са характерни за нашия регион. И кокосът. От плодовете предпочитайте ябълки, кайсии, банани, боровинки, череши, особено много тези червените боровинки, корми, грейпфрут, киви, папая, папая, ананас, круши, малини. От рибите сардини и червена сьомга, повтарям дива, защото тази отглежената не знаем доколко, тъй като най-повече е вредна. Това са някои зърна, които аз съжалявам не ги знам какви са на български. Това са тези бобовите. Някои зърнени, виждате киноа, амарант, гречка или елда, както е на български, кафяв ориз и див ориз. И от маслата кокосово масло, зехтин и сурово масло. Трава масло сме на предвид. Да. Не забравяйте, мили приятели, че щитовидната жлеза се намира на едно от най-важните енергийни места в нашето тяло. Всъщност, ако се замислите, всички 7 чакри в нашето тяло, на всяка от 7-те чакри, отговаря една, по една жлеза с вътрешна секреция. И щитовидната жлеза се намира именно на мястото на пета чакра. Това е чакрата Вишутхи или Вишутха, както някой път се произнасят, което от санскрит означава пречистване. Петата чакра отговаря за творчеството, за комуникацията, за общуването. Наричаме още звукова чакра. Първо от тук извличаме звука, нали? И второ, тя е важна за себеизразяването, за изказването. И наистина тя се блокира, когато не изказваме собствената си истина, когато премълчаваме това, което искаме да кажем, когато сме неискрени, когато сме лицемерни, когато скриваме от себе си и от другите това, което е важно за нас. Това е и чакрата, която е център на таланта, на себеизразяването. Затова всички от вас, всички вие, които искате да стимулирате творчеството си, трябва да подхранвате, освен сакралната, освен втора чакра, сексуалната чакра, да подхранвате и пета чакра. Защото това е чакрата на талантите. Тази чакра ни помага да виждаме
важните неща в живота. И когато има дисбаланс в тази чакра, хората стават неуверени, стават обидчиви, те се страхуват от критиката на другите. Често пъти, както при хипофункцията, са отпуснати и вяли. Те вечно се оплакват, уморени са. Могат да имат както неспособност да мълчат, така нареченото логорея, така и обратното, не могат да се изказват добре, да изразяват своите чувства. Въздържат се от това да казват истината на хората, могат да бъдат лицемерни. Хората, които имат пък замърсено или прекалено препълнено пета чакра, защото всичко трябва да е в баланс, не трябва да е нито в излишък енергията, за която говорим, нито в недостиг. И хората, които имат препълнена пета чакра или тя е замърсена, а тя се замърсява, видяхте, когато говорим наистина, тогава могат да изпаднат в другата крайност. Стават пък бъбриви, клюкарстват, критикуват, често са в конфликт, все с някого се скарани. Те жадуват за внимание и лесно се обижат, а в същото време тяхното чувство за възмущение и за неразбиране бавно-бавно ги отравя. Затова лицемерието, лъжата, с които за жалост тези хора често си служат, ги потиска и всъщност те в крайна сметка страдат от едно вътрешно неудовлетворение, разочаровани са и се сърдят на целия свят. Сигурно познавате такива хора около себе си, може да им помогнете как да стимулират петата си чакра, например с кристали, които имат светло-син, ето такъв небесно-син свят, тюркуаза, аквамарина, не знам, някой друг може би ще се сети за още, с етеричните масла, които казахме за пета чакра. Може да се приготви такова балсамче, което да се маже ежедневно на шията, с храни, които стимулират тази област, щитовидната жлеза, с пеенето. Който има проблем с щитовидната жлеза, трябва да пее. Ако може, ако не може да пее, хубаво поне вкъщи сами под душа, да говори, да се изразява. И така, какво друго забравих? Има на последно място, защото знам, че има някои почитатели на йогата тук, нали? Разбира се, вашите йога инструктори ще ви кажат много повече за това, но ето това са три от важните пози в йога, които стимулират щитовидната жлеза и съответно са за баланс на пета чакра. Това е позата на камила, съответно кобра и позата рало. Виждате, че при всяка от тях има упъване или обратно сгъване в областта на шията. Това прави масаж на щитовидната жлеза. Нали, чисто на физическо ниво. И сега накрая, за да приключа, ще ви разкажа за един такъв тибетски масаж на щитовидната жлеза, който сега вие ще направите и ще запомните, защото виждате, че го няма описан. Така, какво правим? Първо, добре затопляме дланите си. Разтърквате много силно, енергично своите длани бързо, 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 да ги затоплите за десетина секунди. Затопляте своите длани. Ако, примерно, имате рейки, някоя степен рейки, можете да призовете рейки. Това ще засили ефекта на лечението. След като затоплите дланите, ги поставяте нежно на областта на щитовидната жлеза. И ги държите тук между 10 и 30 секунди. Колкото ви е приятно, ако искате, може и няколко минути да ги поддържите. Вашата собствена енергия от множеството чакри, намиращи се по дланите ви, малки чакри, нали, не тези 7 основни, за които говорим, но мънички чакри имаме множество по дланите си, всъщност ще освободят вашата собствена енергия за самолечението ви. И ще я насочат към тази област. Хубаво е, и аз за това съм сложила на картинка кремът Viva Active, хубаво е да имате под ръка кремът Viva Active и преди или след тази процедура да намажете тази област. Кремът Viva Active е от, знаете, с минерали от Мъртво море, така че те са изключително ценни. Кремообразната структура се действа за проникването на
тези съставки в кожата, така че може да го ползвате като профилактика или при лечение на щитовидни проблеми този крем. Така, след като поддържите ръцете си, какво правите? Отпускате ги и правите три преглъщания. Ако имате нужда, си взимате чаша вода и изпивате бавно три глътки. След като преглътнем, вдишваме и при издишване навеждаме силно главата надолу. Притискате главата към гръдната кост, колкото можете. Вероятно някои от вас няма да могат много. Притискате я и задържате дъха си в издишване, след което, вдишвайки, се изправяте и отвеждате главата максимално назад. Вдишали сте и държите дъха, вдишам няколко секунди, след което, отново издишвайки, навеждате главата напред. Повтаряте това няколко пъти, 2, 3, 5 пъти повтаряте. При издишване залепяме главата за стернума, за гръдната кост и държим максимално близко до гърдите. При вдишване изпъваме шията нагоре и отпускаме назад. След това отново при издишване навеждате главата си и без да отлепяте брадичката от гръдната кост, бавно и нежно завъртате в двете посоки. Няколко пъти. Аз се притеснявам да не натискам микрофона, затова не го правя много старателно, но вие ме разбрахте. Издишваме, залепваме брадичката и въртим главата бавно и нежно, без да бързаме, в двете посоки. След това бавно се изправяте. Издишвате и си благодарите за това, че сте се погрижили за себе си. И, мили приятели, това е моят последен слайд, но аз не мога да се въздържа да не спомена, че тук правите тези упражнения. Браво! Браво! Ами аз това упражнение го намерих в един американски сайт. Да, Майя, не бързай да ми благодариш. Още две минути ще отнема от скъпоценното ви време. Искам да кажа, че 12-те меридиана, които вие познавате и работейки с биополсар, обяснявате на вашите клиенти, знаете ли 12-та меридиана? Знаете ли кой е меридианът, който минава покрай щитовидната жлеза, през щитовидната жлеза? Някой знае ли? Един меридиан само. Само един меридиан, мили приятели, минава през щитовидната жлеза. И когато този меридиан страда, когато не му обръщате достатъчно внимание, може това да се отрази на щитовидната ви жлеза. Понеже никой не ми отговаря, ще подскажа. Това е меридианът на стомаха. Никога нямаше да се сетим, нали? Само стомашния меридиан минава през тази малка жлезичка. А стомашния меридиан, освен че е важен за приемането, смилането на храната, той се нарича, самия меридиан се нарича морето на храните. Стомашния меридиан е свързан с някои психически качества. Например, чувствителност, чувство за такт, страх от новото, страх от промяната. И когато ние имаме такива емоции, живяваме такива емоции, стомашния меридиан страда. Знаете, когато има язва, гастрит, често пъти образно казано, защото гълташ ядове. Нали така? И този меридиан се препълва, има излишък от енергия в него, когато вечно бързаме, когато сме претоварени, когато сме под стрес, когато настиваме, имаме вирусни инфекции много често. Препълването на меридиана на стомаха може да се изяви с схващане на раменете, с спазми в стомашната област, вече тук се сещате, с менструални оплаквания, защото той надолу към корема пък минава от двете страни на пъпа и стига до ингвиналната гънка, след това продължава надолу по краката. И така, обратно, когато този меридиан на стомаха страда от недостиг на енергия, ние сме обратно, постоянно леко уморени, имаме нужда от много почивка, плахи сме, имаме разни хронични стомашни проблеми, може да има смъкване на органите, смъкване на стомаха, отпусната
мускулна тъкан и така нататък и така нататък. Това може би малко ви прилича на някои от симптомите при хипотироидизъм. Така че, когато откриете някои от тези симптоми при вас, да знаете, че може би имате слабост на меридиана на стомаха и трябва да се погрижите за него. А той обича жълтия цвят, всички жълти плодове и зеленчуци и храни, всичко жълто, всичко жълто. Обича стомашния меридиан, обича спокойствието, обича да се отдели време за хранене, а не да се бърза. Обича сготвената храна. Особено вечер, това не за пръв път го казвам, хората, които имат проблеми с щитовидната жлеза, за която говорим, или проблем с стомашния меридиан, не трябва да ядат сурови зеленчуци. Суровите зеленчуци трябва да се ядат само преди 19 часа и само между храненията или като начало на храната. И така, мисля с това да приключа, че много ви задържах тази вечер. Надявам се, че ви беше полезно. За мен беше много приятно да приготвя тази лекция. И аз ви благодаря, мили приятели, и до нови срещи!